Ако имате Библия, ви приканвам да отворите на Матей 3 глава. Матей 3 глава. Още не сме... О, добре. Виждам екрана там, но не и там. Добре. Не сме готови още за това. Добре, нека се помолим. Нека се помолим. Скъпи Татко наш Небесен, каква чест и привилегия да сме тук в Сокал, Калифорния, на молитвеното събрание. Каква история има това събрание. И е чест за мен и свещена възможност да бъда тук още веднъж пред Твоя народ с Твоето Слово. И Господи, ние се молим повече от всичко за Твоя свят дух, като нашата тема тази вечер е нашата най-голяма нужда – Святия Дух. Господи, наистина се нуждае от Твоята сила. Не мога да направя това сам. Затова се молим да ни благословиш и Твоят дух да дойде и да похлопа на всяко сърце и да говори на сърцата ни. Помогни да се отворят сърцата ни до идването на Исус. Моля, благослови ни сега в името на Исус. Амин. Добре, готови ли сте? Готови сте. Бе 19 май, само преди два месеца. Аз бях в Гринвил, Южна Каролина. Имах семинар върху библейските пророчества. Бях в хотела си, в малката кафетерия и закусвах и се случи да погледна към телевизора, който бе пред мен. И бях запленен от гледането на кралска сватба. Знаете ли за коя сватба говоря? Някои от вас знаят. Имаше всъщност милиони хора, както ми казаха, че гледат сватбата между принц Хари и Меган Маркъл. Те бяха в Сент Джорджес Чапъл, в Уиндзорския замък. Беше голямо събитие. Ядях увесеното си ястие и плодове. Просто го видях и погледах доста. Видях ги да казват обетите си. И бе предложена молитва. Бях много развълнуван. Бе много приповдигнато. И молитвата показаха от близък план на екрана. И докато гледах и слушах тази молитва, не можех да не бъда впечатлен, когато следните думи излязоха на екрана, че това бе молитва в името на Отец, Сина и Святия Дух. И казах, вау, колко е вълнуващо. Има милиони хора, които гледат това и виждат тези думи. Отец, Сина и Святия Дух. Това ме води към началния ни текст, който е Матей 3 глава 16 и 17 стих. Ще говорим за Святия Дух. Ще разгледаме няколко различни библейски стиха. И 16 стих. Това са Божиите думи. Аз чета от Библия, за която, може би, никога не сте чували. Нямам Библия и просто заех тази Библия. Това е King James Version, лесна за четене Библия. Всъщност, наистина е King James Библия. Леко е обновена, като са заменени някои архаични думи. Има модерни думи, но в действителност е King James. Аз бях толкова благословен от тази Библия. Whitehorse Media има тази Библия сега. Ако се интересувате, можете да ни се обадите и да ни попитате. Както и да е, ето какво казва Божието Слово. И като се кръсти Исус, веднага излезе от водата. И ето отвориха му се небесата. И видя, какво видя той? Божия Дух, се казва. И видя Божия Дух, че слиза като гълъб и се спускаше на него. И ето глас от небесата, който казваше, този е възлюбеният ми син, в когото е моето благоволение. Това е скъпоценен пасаж. Наистина имате Отец, Сина и Святия Дух точно там, в едно и също място.
Имаме Божият Син, излизащ от водата. И след това имаме Отец, поглеждаш надолу и виждаш Сина Си и казваш, този е Моят възлюбен Син, в когото е Моето благоволение. След това имаме третата личност на Божеството, слизащ във въздуха под формата на гълъб. Чист бял гълъб. Казва се в книгата Купнежът на вековете, че е бил във формата на най-чиста светлина. Най-чиста светлина. И това бе формата на Божия Дух. Така че имаме Отец, Сина и Святия Дух. Точно там, в този пасаж. И искам да се фокусираме специално на Святия Дух. Убеден съм, че чрез силата на Святия Дух може да бъде воден християнски живот. И неотдавна чух в една молитва, че наистина се нуждаем от съживяване. Трябва да бъдем обновени, да бъдем променени. И както думите, които чухме в последната песен за древните думи, които ни променят, и цялата тема на това лагерно събрание, Неговото Слово, оформящо историята ни, което накрая оформя живота ни, променя нас. И има сила, невидима сила, която е на наше разположение, точно сега, за да промени живота ни. И каква възможност за тази сила да дойде в нас. Каква голяма възможност на това лагерно събрание да бъдем събрани заедно. Чудесно е. Следващият ни текст е Йоан 16 глава 13 стих. Този стих означава много за мен. Не мога да ви изразя колко означава този единствен стих за мен. През 1986 преминавах през ужасна битка. Имали ли сте някога истински ужасни битки в живота си? Мисля, че всички сме имали, или поне повечето от нас. Ако още не сте имали такава битка, само гледайте, защото тя идва. Християнин съм почти от 40 години, на 60 съм и съм имал няколко истински кризи в живота си. През 1986 беше най-голямата. Живеех установен. Установих се след семинарията в малък град, наречен Пасифика. Знаете ли къде е Пасифика? Той е до брега, недалеч от него, преди да стигнете до Сан-Франциско. Бях млад пастор там. Току-що бях завършил семинария. И имах две църкви, една в Сан-Франциско, една в Пасифика. Наистина преминавах през битка. Никога не съм обвинявал за това семинарията, но много от идеите, които се въртяха в главата ми, преминаваха през ума ми. Бях много объркан. Спомням си чувството, усещането, че се намирам на кръстопът. Трябваше да бъда пастор, да заставам пред църковните си членове, да им изнасям проповеди от Библията. Трябваше да бъда свързан с Бога, а просто не се чувствах близо до Бога. Не се чувствах близо до Бога. Чувствах се много далеч. И когато четях Библията, тя бе много далеч. Бях под изкушение. Борех се. Чувствах се потиснат душата си. И изкушението дойде. Захвърли всичко. Откажи се. Не можеш да бъдеш пастор. Просто се върни в света и забрави. Изкушението бе толкова силно. И една нощ, още си спомням, изключих осветлението, паднах на колене в Пасифика, Калифорния, и се молех. Не си спомням точно какво се молех, но се молех нещо като, Боже, наистина имам проблем и Ти трябва да ми помогнеш. Трябва да ми помогнеш. Защото ако не ми помогнеш, не зная какво ще се случи с мен. Не мога да бъда пастор по начина, по който съм сега. Споделял съм тази история преди и ще ви кажа, че нямам навика да чувам гласове в главата си. Но имаше едно впечатление. Беше ми почти като глас, който дойде при мен в часа на нуждата ми, в тъмнината на изпитанието ми, в кризата ми.
И това впечатление дойде в мен и бе много просто. Проговори високо и ясно, като глас, който ми каза: Стив, моли се за духа на истината, за да помогне на живота ти. Стив, моли се за духа на истината. И когато има един стих в Йоан 16:13 стих, който казва: а когато, това са думите на Исус, а когато дойде онзи, духът на истината, какво ще направи? Ще ви упътва на всяка истина. Не си спомням дали първо прочетох това, този стих, или първо дойде тази мисъл в главата ми и ме насочи към този стих. Не си спомня много добре, но помня, че беше много силна. Моли се за духа на истината. И скоро след това научих за този текст. А когато дойде онзи духът на истината, той ще ви упътва на всяка истина. Не зная за вас, но аз мразя да съм объркан. Просто не обичам объркването. Обичам нещата да са прости, обичам нещата да са ясни, обичам да разбирам моята връзка с Бога, това, което се случва в живота ми, обичам да разбирам Библията и когато се помолих с тази молитва, чувствах целият този подтик в мен и казах: Господи, ще го направя, ще го направя. Отворих устата си и се помолих: Боже, дай ми духа на истината, дай ми духа на истината. Помогни ми да разбера какво е истината. Защото, както казах, бях много объркан от различни идеи. И след като се помолих с тази молитва, разбрах, че се случва битка. Голям момент. Не я виждах с физическите си очи, но беше сякаш в окото на ума ми имаше голям образ на всички тези малки лица, които ме гледаха в тъмнината. Всички тези малки лица и тези лица остриха зъбите си, ме гледаха и казваха: не, не прави това. Не се моли за Святия Дух. Не това. И когато отново погледнах тези малки лица, спомням си, че си помислих: да, ще направя това. Ще направя точно това. Ще се моля. Ние сме в битка. Веднъж изпратих имейл на млада дама, която се бори с магиосничество. Опитваше се да излезе от магиосничеството. Изпратих и имейл и получих обратно имейл. И имейла казваше следното: отдръпни си, Уолбърг, тя е моя. Получавали ли сте такъв имейл? Отпърво не знаех какво да направя. И си помислих: добре, ще отговоря на имейла, но няма да използвам моите думи. И просто цитирах стих от Римляни, мисля, 16 глава, 20 стих, който казва: а Бог на мира скоро ще смаже Сатана под нозете ви. И написах това, и натиснах изпрати, и го изпратих точно откъдето дойде. И малко по-късно получих друг имейл от тази млада дама, и тя си бе върнала добрия ум. И попита: какво се случи? Случи ли се нещо току-що? Какво се случи? И пак и написах и обясних какво се случи и продължихме да се молим за нея. Така че мисълта ми е, че битката е истинска. Ние сме в истинска битка. Често не я виждаме. Тя се случва в невидимия свят. Често не знаем за нея. Когато паднах на колене и започнах да се моля за духа на истината да дойде в моя ум, да ме води във всяка истина, почувствах тези малки лица, които ми казваха: не прави това, и ги погледнах и казах, че ще го направя. И продължих да го правя. И се моля за Святия Дух винаги от тогава, от 1986-та, почти всеки ден. Не мога да кажа действително всеки ден, но почти всеки ден. Просто стана редовна част от живота ми, точно както закуската, обяда и вечерята. Моля се за Святия Дух отново и отново и отново. Не мога да ви кажа какво направи това за мен. Предполагам, че мога. Мога да ви кажа. Вече не съм объркан. Преди бях много объркан. Имах всички тези подтици, каращи ме да напусна Исус, да оставя Библията, да оставя Бог, да оставя църквата, да се върна в света. Вече не чувствам тези подтици.
Тоест, изкушаван съм, все още се боря, но не както тогава. Не съм объркан и имам мир в сърцето си, какъвто нямах тогава. Едно от нещата, които Святия Дух започна да прави веднага, когато започнах да се моля със следната молитва е, че Той започна да ми показва неща в сърцето ми, които не виждах преди този момент. Ако се върнете на Йоан 16 и ако погледнете 8 стих, Исус казва, и Той, когато дойде, отнася се за Святия Дух, ще обвини света за грях, за правда и за съдба. И едно от благословенията от това, което Святия Дух започна да ме учи, когато започнах да се моля, Святия Дух да влезе в живота ми, бе, че започнах да чувствам убеждение за това или за онова. И накрая, когато влезе по-дълбоко в сърцето ми, започнах да се убеждавам за гордостта и за себелюбието. Видях неща в сърцето си, които не бях виждал преди. Когато за първи път станах християнин, Господ ми показа много. Но ми показа повече 6 години по-късно, през 1986 или 7 години, когато преминавах през кризата си в Пасифика. И така, убеждение за грях. Започнах да виждам, че причината защо станах объркан е на първо място, защото се отклоних. Отклоних се от чистото Божие Слово. Има стих в Псалом 119, който казва, Давид казва, мисля, че е 67 стих. Преди да бях наскърбен, аз заблуждавах, но сега държа Твоето Слово. И си спомням, че четях този стих и Святия Дух ми проговори и само си помислих. Давид каза, преди да бях наскърбен, аз заблуждавах, а сега той пази Словото. И си помислих, това ли се случва с мен? Дали, без да осъзнавам, бавно съм се отклонил от Божието Слово? Доверявал ли съм се на мнението на други хора, на други идеи? Вярвам в образованието. Като цяло имах добра опитност в семинарията. Не обвинявам семинарията за това, което се случи с мен. Накрая проблемът, който осъзнах, бях аз. Бях аз. И започнах да се доверявам на мненията на други хора повече отколкото на Божието Слово. Започнах да проповядвам другите идеи, които наистина не бяха в Божието Слово. Както този стих казва, преди да бях наскърбен, аз заблуждавах. И ето, когато той се отклонява, бива наскърбен, но сега казва, държа Твоето Слово. И когато го прочетох, бях във времето на наскърбяването. И си помислих, може би защото бях наскърбен, за това се заблудих. И след това Бог ме подвижи да стигна до ето тук. Сега държа Твоето Слово. И това е опитност, през която Бог ме преведе текст след текст, ред след ред, стих след стих. Библията отново стана жива за мен. Вместо Бог да е далечен за мен, той стана много-много близък. Убежденията се задълбочаваха в душата ми. Но проблемът бях аз. И аз трябваше да смиря себе си пред Бога и да изповядам греховете си и да призная собствените си дефекти на характера и да кажа, Господи, прости ми греховете и се нуждая повече от Духа на истината. Дай ми повече от Святия Дух. Започнах да разбирам. Започнах да виждам къде е проблемът. Напомня ми за малка плочка на нечий хладилник, където човекът казва, бе като малка молитва, която казваше, Господи, намерих проблемът. Това съм аз. И след това последната част от малката плочка казва, Дете мое, Исус отговаря, Дете мое, имам отговора. Това съм аз. И малко по малко, бавно, но сигурно, в този затъмнен мой ум, светлината започна да свети. И видях къде съм се отклонил от Божието Слово. И изповядах тези грехове и удивителното е, че стъпка по стъпка, колкото повече се смирявах, изповядвах греховете си и исках повече от Святия Дух и преживявах повече от Исусовото прощение, благодат и сила. Малко по малко, моето объркване се очисти. И Бог ме водеше стъпка по стъпка. И сега ето ни, Сокал, Калифорния,
където срещнах жена си преди години. В това лагерно събрание синът ми се роди, семейството ми е с мен, дъщеря ми е тук. И казвам ви, че съм толкова благословен. Благословен съм да имам шанса да съм тук. И отдавам слава на Бога. Защото знае, че ако не бе Той, аз нямаше да съм тук. Алилуя! Слава на Неговото име! И какъв бе ключът да бъда изваден от тъмнината в светлината? Това бе Святия Дух. Бе молитвите за Духа на истината, който да ме води в цялата истина. Следващия текст. Лука 11 глава, 13 стих. Искам този разговор да бъде наистина практичен. И следващият стих е скъпоценен. И това е стих покана. Това е Божията покана за вас. И независимо дали сте били на църква целия си живот или сте влезли в църквата от света, всъщност всички сме грешници. Някои хора израстват в църквата и излизат, някои хора израстват в света и влизат в църквата. Някои порастват и влизат и излизат и имат всякаква опитност. Но накрая всички имаме едно и също нещо. Независимо дали сме вътре или навън, всички сме хора. Всички се нуждаем от едно и също нещо. И Лука 11 глава 13 стих е чудесно обещание. Исус каза, и тъй, ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на чадата си. И тези, които са родители, сигурен съм, че сте свързани с това. Обичам да давам добри подаръци на децата си и жена ми също. Обичаме децата си. И дори когато сте зли по естество, ние сме естествено зли, естествено егоистични, естествено сме горди, естествено сме се отклонили от Бога. Ако добре знаем как да даваме добри неща на децата си, Исус казва, колко повече Небесният Отец ще даде. И какво ще даде? Той ще даде Святия Дух на уния, които, искат от Него. Това е вярно, това е чудесно обещание. Исус ни казва, няма значение колко сме лоши, няма значение колко зли мисли имаме, колко мислим, че зли сме били. Исус обещава, че ако искаме да молим нашия Небесен Бог за Святия Дух, Той е повече от желаещ да ни го даде. Повече от желаещ. Не е ли добро това обещание? Не е ли чудесно това? Чували ли сте изразът, можете да заведете коня до водата, но не можете да го накарате какво? Не можете да го накарате да пие от водата. Искам да ви заведа при водата. Искам да ви заведа право при водата. И от вас зависи дали искате да пиете. И водата е обещанието на Исус, че вашият Отец ви обича и е повече от желаещ от вас, отколкото вие сте, да давате добри дарове на децата си. И Той толкова желая да ви даде Святия Дух. Но вие трябва да направите избор и изборът е да дойдем и да поискаме този Дух. И ето къде изборът зависи от вас. Той няма да направи този избор вместо вас. Колко просто мога да направя това. Преди да свърши вечерта и когато се приберем вкъщи, искам да ви отправя покана от Бог, от Исус. И това е покана за вас от Него. Да вземете решение, че вие действително ще отворите устата си и ще използвате езика си и ще се помолите и ще поискате от Бог да ви даде Святия Дух. Можете ли да го направите? Твърде трудно ли е? Не, не е твърде трудно. Не е нужно да изработваме пътя си до небето. Не трябва да печелим път до небето, защото не можем. Не можем да спечелим път до небето. Небето ще слезе. Святия Дух ще слезе. И ще влезе в живота ви. Той влезе в моя живот. И не вярвам, че веднъж оженен си завинаги оженен. Мисля, че трябва да продължаваме да оставаме женени чрез собствените ни избори. Да избираме да обичаме другаря си. И същото е със Святия Дух. Не означава да се молим само веднъж.
То е като яденето. Не ядете просто веднъж. Понякога имате две хранения или три на ден, ако имате какво да ядете. Но трябва да ядете всеки ден. Така че можете да се молите за Святия Дух всеки ден. Но помислете просто за това. Помислете за това. Живеем в нечестив свят. Живеем в свят пълен с изкушения. Не е ли така? Живеем в свят пълен с объркване. Свят пълен с бедствия. Пълен с проблеми. И има невидимо. Невидимо. Не можем да видим с очите си, с физическите си очи. Има в невидимия свят един свят дух. И този свят дух иска да дойде вътре в нас. Това е удивителна мисъл. И този свят дух, който ще влезе във вас, ще ви помогне и ще промени живота ви. Той ще ви благослови. Моят живот е по-добър от този, който беше през 1986. Аз съм щастлив. Виждате ли усмивката ми? Аз съм щастлив. Благословен съм. Вълнувам се да бъда тук. Библията е живот за мен. Получих нова Библия и я чета. Отбелязвам я и казвам, Господи, благодаря Ти за тази скъпоценна книга. Благодаря Ти за тези скъпоценни обещания. Той е като да ям храната си. Взех малко боровинки преди малко за тази платформа. Има малко боровинки там. Ядох малко боровинки. Божието Слово е вкусно. Чудесно е. Чудесно е. И Святия Дух е, който кара Библията да оживее. Святия Дух е. Така че трябва да се молим за Святия Дух. Откровение 5 глава 6 стих. Откровение 5 глава 6 стих. Това е друг много силен текст. И мисля, че повечето от вас познават факта, че Святия Дух бива оттеглен от земята. Знаете ли за това? Той бива наскърбяван. Ето защо виждаме толкова много нечестие. Ето защо виждаме това, което виждаме. Ето защо в новините има толкова ужасни неща, които се случват. Това е защото Божия Дух бива оттеглен от този свят. Точно както в Ноевите дни, Бог каза, Духът, който съм му дал, не ще владее вечно в човека. Бог му даде 120 години и накрая, когато Ной влезе в ковчега, вратата се затвори и това бе. Святия Дух спря да се бори с човечеството. И този ден идва. Този ден идва. Откровение 5 глава, 6 стих. И видях между престола и четирите живи същества, между тях и старците, че стоеше, стои, агне, като заклано. И това е Исус. Това е картината на откровение за Исус в средата на трона на универса. И Той стои. И се казва, че има седем. Седем е съвършеното число на Бога. Бог направи света в шест дни, почина си на седмия ден и имаше седем рога. Роговите представят сила. Това представя съвършена сила. Исус има съвършена сила. И после казва, и седем очи. Очите представят мъдрост. Имаше съвършена мъдрост. После казва, които са седемте Божии духове. Или Божия дух, чийто номер е седем. Седемте Божии духове, разпратени по цялата земя. Така че в тази тронна зала виждаме Агне сред трона стоящо. Той бе заклан, но сега стои. Той е жив. Исус е жив. Исус не е мъртъв. Служим на възкръснал Спасител. Той е горе и ще се върне тук отново. И стихът казва, че в средата на тази тронна зала, която се вижда, и на земята идва Святия Дух. Божия Дух, разпратен по цялата земя, както е казано. И една от целите на Святия Дух е не само да ни убеди за грях, не само да ни води в истината, но веднъж, щом ни е убедил за грях, иска да ни покаже нашият Спасител. Иска да ни покаже, че има Агне на трона,
което плати цената за нашите грехове. И всички грехове, за които Святия Дух ме убеждава, добрата новина е, че Исус Христос умря за всеки един от тях. За всеки грях, за който ви убеждава Духът, Исус вече е платил цената за него. Не е ли добро това? Затова не се страхувайте от убеждаването за грях. Бог ни убеждава, защото ни обича и иска да ни очисти. Иска да извади от нас лошите неща и добри неща да дойдат в нас. Той иска Святия Дух да влезе все по-пълна и по-пълна и по-пълна сила. Така че една от целите на Святия Дух е да ни насочи към Исус, да ни помогне да видим чрез вяра Агнето, което ни обича и което плати цената за всичките ни грехове. Не е ли добро това? Деяния 1 глава 8 стих. Това е друг мой любим текст. Прочетох този стих точно преди да застана тук. Понякога чета различни обещания, преди да застана отпред да говоря и казвам, Господи, ето ме, нуждая се от Твоите обещания. Прочетох следния стих точно за тази завеса. Прочетох този стих преди малко. Деяния 1 глава 8 стих. Исус каза следните думи. Но ще приемете. И каква е следващата дума? Сила. И гръцката дума за сила тук е дунамис. Което звучи като коя друга дума? Като динамит. Правилно. Представете си избухване. Ще получите дунамис. Ще получите сила. Кой ще получи сила? Кой? Вие? Вие. Тоест всичките ви Библии казват вие. Някой от King James Version може да казва ти, ти. Така че можете да го приложите за себе си. Но ще получите сила, когато дойде върху вас Святия Дух. Това е скъпоценно обещание. Бог е обещал, Исус е обещал. Той ще ви даде Святия Дух и Святия Дух ще внесе сила в живота ви. Нека поставя следния цитат на екрана тук. Това е от Копнежът на вековете, страница 671. Благодаря ви. Там се казва, на грехът може да се съпротивим и да бъде победен само чрез мощното действие на третата личност на Божеството, който няма да дойде с ограничена енергия, а в пълнотата на Божествената сила. Не е ли това страхотно изявление? Страхотно. Святия Дух ни убеждава за грях и ние изповядваме тези грехове, даваме ги на Исус и Той ни прощава. Но все още имаме борба да водим. Все още трябва да се борим с плътта и с дявола и света. Все още трябва да се борим с изкушенията. Все още сме в този свят. Сатана не е мъртъв. Сатана не е мъртъв. Още не е. Но има сила, която е на разположение за нас, да му се съпротивим. Да се съпротивим на дявола, да се съпротивим на света, плътта и дявола. И тази сила е третата личност на Божеството. Спомнете си, Синът излезе от водата. Отец проговори от небето. И Святия Дух слезе. Това е третата личност на Божеството. И Той ще дойде не с ограничена енергия, а в пълнотата на Божествената сила. И ще ви кажа, че се нуждае от тази сила. И вие се нуждаете от тази сила. Всички се нуждаем от тази сила. Всички имаме борби, битки, изкушения. Всички имаме гордост и изкушенията на плътта. Изкушенията да гледаме неща, които не би трябвало да гледаме. Изкушенията да слушаме неща, които не би трябвало да слушаме. Изкушенията да носим неща, които не би трябвало да носим. Изкушенията да излизаме с хора, с които не би трябвало да излизаме. Изкушенията да гледаме неща. Да гледаме видеа, които не би трябвало да гледаме. Списъкът продължава и продължава. Всички имаме изкушения. И се нуждаем от помощ. Вие се нуждаете от помощ, аз се нуждая от помощ, всички се нуждаем от помощ.
И помощта е на разположение. Помощта е силата на Святия Дух. И в този свят ви казвам причината, защо нещата стават толкова мрачни, толкова лоши, толкова нечестиви. Това е защото Святия Дух бива оттеглен от този свят, точно както в Ноевите дни. Но докато Святия Дух бива оттеглен от света, защото е оскърбен от света, той в същото време иска да дойде в нас. Все повече и повече и накрая нечестието на света и силата на Святия Дух в Божиите люди, тогава ще има последен сблъсък между Божия Дух и Духът на дявола, между Божиите пътища и пътищата на този свят. И ако искаме да се приготвим за това време, трябва да се молим. Да се молим за Святия Дух, да се молим за Духът на истината, да ни води в цялата истина. Галатяни 5 глава, 16 стих. Ето друго скъпоценно обещание. Аз може вече да не съм в Пасифик, Калифорния. Бог ме отвел далеч от там, но все още не съм в Царството. Научих да живея. Павел казва, кой ще ме избави от тялото на тази смърт? И казва, благодарение на Бога чрез Исуса Христа и приех неприятната истина, че живея в смъртно тяло. Живее в тяло, което все още е изкушавано. Живее в тяло, което има мисли. И понякога не искам тези мисли. Живее в тяло, което има страсти, желания и изкушения и мисли в главата си, които не искам. И очаквам да бъда избавен от това тяло. Но когато дойде това време, искам да следвам Галатяни 5.16. Галатяни 5.16 казва, прочее казвам, ходете по духа и няма да угождавате на плътските страсти. Не е ли добро това? Говорих с някого, някой ми изпрати имейл и каза, Стив, трябва да говоря с теб. И говорих с него по телефона и той говореше за определено изкушение на плътта, чрез което бе наистина изкушен. И каза, мислех, че имам победа над него, а просто отново паднах в него. Той каза, обесърчен съм, какво да направя? И всъщност му казах, изповядай го на Исус, стани и продължи. Ако паднете, какво трябва да направите? Станете. Правилно. Ако паднете, станете. Ако направите грешка, поправете я. Ако Бог ви убеждава за грях, изповядайте го. И ако сте сред изкушение и знаете, че не трябва да правите нещо, помолете Бог да ви помогне да излезете от Него, да излезете от Него. И това обещание казва, че можем да ходим в Духа и не трябва да изпълняваме, не трябва да следваме страстите на плътта. Така че, когато плътта каже, каквото и да каже, ние можем да кажем, плът, не. Няма да те следвам. Няма да те следвам, защото Святия Дух е в мен. Аз имам друг дух в мен. Не духът на този свят. Имам духът в мен, който е свят. Който е свят и прави и мен свят. Не очаквам плътта ми да бъде обърната. Надявам се всичко, като се промени, да нямаме такива изкушения. Но вече не мисля за това. Реших и зная, че това смъртно тяло ще бъде тук, докато дойде Исус. Ще имам плът, докато дойде Исус. Но добрата новина е, че не трябва да следвам плътта си. Не трябва да ходя в плътта. Не трябва да се предавам на плътта. Както видяхме в този цитат, който казва, че на греха може да се съпротивим и да го победим. Така че не трябва да правите тези неща. Аз не правя нещата, които преди правех. Вече не излизам на дискотеки в петък вечер. Вече не слушам Джон Траволта. Не нося дрехите, които носех преди.
Вече не го правя. Не излизам с хората, с които излизах. Все още имам приятели, все още се старая да достигна хората и да имам добро влияние върху тях, но вече не правя тези неща. Аз съм щастливо женен човек за... Къде е тази жена? За тази жена, Кристен Уолбърг, моята съпруга. Тя е там. Тази скъпоценна жена. Аз съм предаден на нея. И когато пътувам и съм на път, и когато съм на хотел, нощем и си лягам, не трябва да гледам нещата по телевизията, които не трябва да гледам. И пътувам повечето време с моя колега, пастор Рон. Той също е женен. И можем да си помогнем, да се насърчаваме един друг. Двама по двама, казва Библията. Те излизаха двама по двама. Не правя тези неща. Никога не съм имал афера извън съпругата си. Никога. За 18 години. И благодаря на Бога, че промени живота ми. Така че не трябва да правим тези неща. Не трябва да ходим в плътта вече. Можем да ходим в духа и няма да угаждаме на плътските страсти. И когато сте изкушени, можете да ударите това изкушение право между очите и можете да кажете, не, няма да го направя, защото ще ходя в духа, ще ходя в духа и няма да угаждам на плътските страсти. Така че чрез силата на Святия Дух, който ви свързва с Божиите обещания, вие можете да сте победители. И ако се обърквате, ако падате, тогава станете и продължете. И ако все още чувствате убеждение за грях, то е защото Святия Дух е в голяма степен в живота ви. Ако сте наскърбили Святия Дух, навярно нямаше да сте тук днес. Ако имате чувство за вина или борба поради изкушения, то е защото Святия Дух работи изключително много в живота ви. Така че възползвайте се от това и се молете. Молете се за повече, повече от Святия Дух. Галатяни 5 глава 22 и 23 стих. Библията казва, а плодът, обичам плодове. Наистина, любител съм на плодовете. Аз вечерях рано в кафетерията днес, но излязох навън и видях тези боровинки и си помислих, ще ям боровинки. Добри са за мозъка, а ще проповядвам. Боровинките са добри за ума ви. Плодовете са вкусни, здравословни са, добри са за вас. Но плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, което означава търпение, благост, милост, милосърдие, вярност, кротост, смирение, себеобуздание, някои казват себеконтрол. Против такива неща няма закон. Няма Божий закон против любовта, радостта, мира. Има закон срещу греха, но няма Божий закон срещу любовта, радостта и мира. Бог иска да имаме любов, радост и мир. Чували ли сте тази стара песен? От какво се нуждае света сега? И от какво се нуждае света сега? Любов, сладка любов. Има и друга стара песен и тя казва, те търсят любов, но на всички погрешни места. Хората търсят нещо, но търсят на погрешното място. Ако искате да имате любов в живота си, радост в живота си, ако искате да имате мир в живота си, тези благословения, според този стих, идват от Святия Дух. Те са плодът на Духа в душата ви. И не можете да го намерите по друг начин. Никога няма да намерите истинска любов, истинска радост, истински мир извън връзката си с Бога, извън Неговото Слово, отделно от Святия Дух. Така че това, от което светът се нуждае сега, е Святия Дух. Те търсят в погрешното място,
а трябва да погледнем в Библията. Трябва да паднем, хората трябва да паднат на колене, трябва да смирят сърцата си, горделивите си сърца. Те трябва да кажат: Господи, грешник съм и се нуждая от Спасител. Дай ми Святия Дух, Боже. Моля те, Господи, дай ми Святия Дух. И Бог оценява тази молитва не защото не иска да ни даде Святия Дух. Той не казва: трябва да искате, защото не искам да ви го дам. И трябва да искате. Не е вярно. Той просто не може да влезе без нашия избор. Той е джентълмен. Той хлопа. Исус каза: аз стоя на вратата и хлопам. Иска доброволна служба. Не иска да ни насилва. Не иска да бъдем роботи. Направил ни е да имаме връзка с Него, да го обичаме и доброволно да го изберем. И ето и нещо друго. Никога няма да знаете за какво е християнството и за какво е връзката с Бога, докато не се потопите в това. Трябва да направите избор. Господи, ела, дай ми Святия Дух. Помогни ми да науча какво е да те познавам. Преди да се оженя, можех да прочета всички книги за брака, но никога нямаше да разбера какво е брака, докато не кажа най-накрая «Да» на алтара. И в действителност на Кристен се наложи да почака, докато стигна до това. Но най-накрая го направих. Казах: «Да, ще го направя». И е чудесно. Но не можете да научите за брака само с четене на книги. Трябва да се ожените. Същото е и с децата. Не исках да имам деца. Не исках да имам деца дълго време. Но 5 години, след като се оженихме, имахме син. А след това Аби. И веднъж Том Сет бе роден, и после и Аби се роди, всичко се промени. И казах: вау, страхотно е да си татко. Нямах против дори да сменям пелените. Тоест, когато обичате децата си, вау, обичате децата си. И сега знае какво е да си женен, знае какво е да имаш деца. И ми харесва. И никога нямаше да зная, ако не бях приел предизвикателството. Същото е и с вас. Никога няма да знаете какво е да имате връзка с Бога и да намерите любов, радост, мир, докато не направите избор да дадете живота си на Исус и да се молите за Святия Дух. Молитвата за Святия Дух със сигурност ще ви помогне. Тя ще направи духовният ви живот жив. Още един текст. Откровение 19 глава, 7 стих. Ще се върна на 19 май в моя хотел в Гриевил, Южна Каролина. Бях на кралска сватба. Кралска сватба. И беше вдъхновение да гледам. Е, ще ви кажа, че тази сватба е нищо в сравнение с кралската сватба, която идва, на която Исус, Божия агнец, ще се ожени за своята църква. Ще бъде невероятно. Откровение 19 глава, 7 стих казва: нека се радваме и се веселим. Ще бъде страхотно. Аз се вълнувам. Ще бъде страхотно. Нека се радваме и се веселим. И нека отдадем Нему слава, защото дойде сватбата на Агнето и Неговата жена се е приготвила. Алилуя! Бог казва, че Неговата невяста, Неговата църква се приготвя. Вие приготвяте ли се? Осъзнавате ли, че сме във време на приготвяне? Докато светът е в мрак, докато грехът се увеличава, докато Святия Дух се оттегля от земята, сега е времето да се молим. Духът на истината да ни води в цялата истина. Сега е времето да го оставим да ни убеди за грях. Сега е времето да ни насочи към Исус, към Божия агнец. Сега е времето
да получим Неговата сила, да ни даде победа над света, плътта и дявола. Сега е времето да получим радост, любов, радост, мир, благост, кротост, дълготърпение, докато чакаме, купнеем и очакваме големия ден, голямата сватба, голямата сватба на Агнето. Затова ви насърчавам, отворете устата си и искайте от Бога да ви даде Святия Дух. И ако направите това, аз ви обещавам, че няма да съжалявате. Благодаря ви толкова много. Слава на Господа! Нека се помолим. Нека се помолим. Скъпи Татко, в името на Твоя Син, Исус Христос, Божият Агнец, отваряме устата си и се молим за Святия Дух, Духът на истината, Духът на истината да влезе в душата ни и да ни води в истината, истината на Твоето Слово, така че да можем да отразяваме Твоята любов на изгубения и умиращ свят, докато очакваме великата сватбена вечеря на Агнето, когато отидем на небето, когато влезем в новия Йерусалим, където ще срещнем ангелите и ще срещнем хората от Библията и повече от всичко, когато ще бъдем с Теб и ще бъдем с Исус, ще бъдем с Теб завинаги. О Боже, каква невероятна чест и привилегия всички ние имаме. Господи, моля Те, помогни ни да се молим за Святия Дух. Исусе, влез в сърцата ни, влез в живота ни. Убеди ни, където се нуждаем от убеждаване. Помогни ни да смирим себе си. Прости ни за нашите грехове. Дай ни сила да направим това, което е правилно в този грешен свят. И ни помогни да се приготвим за големия ден, когато Ти ще се завърнеш отново, за да заведеш народа си у дома. Господи, този ден е точно затъгала. Нека дойде скоро. Благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти и слава на Твоето име завинаги във вечността. В името на Исус се молим. Амин.